Щаб-квартирата на НАТО в Брюксел. Денят е 8 октомври 2015 година. Започна есенната сесия на министрите на отбраната на страните членки на НАТО. Срещата на министрите на отбраната започна с заседание на Северноатлантическия съвет в формат 28 с основен фокус върху постигнатото към момента изпълнение на очакваните резултати за срещата на върха следващата година във Варшава. Бяха обсъдени инициативи, включени в плана за действие за готовност, новосъздадените щабни елементи за интегриране на силите на НАТО, както и развитието на способностите на НАТО. В Брюксел е и министъра на отбраната Николай Ненчев. Основните акценти, които повдигна той, бяха позицията на нашата страна относно важността на Черноморския регион, цялостната архитектура на сигурност и отбрана на Алианса в целия район, както и изпълнението на мерките за гарантиране на сигурността в контекста на плана за готовност за действие на НАТО. Бяха разглеждани и отделни въпроси, свързани с разширената политика за киберотбрана и, разбира се, необходимостта от подобряване на способностите, ресурсите и механизмите на НАТО в отговор на нововъзникващите предизвикателства в контекста на дългосрочната адаптация на Алианса. Съвременната обстановка. Всичките министри на отбраната вероятно накрая ще променят целия сценарий, защото при разглеждането на проблемите в Сирия, военната намеса на Русия, както и бежанската вълна, трябва да се вземат адекватни, бързи и, разбира се, мерки, които да регулират целият този световен проблем. Подробностите за цялата среща останете в Снайпер. Господин министър, срещнахте се с командващия силите на НАТО в Европа, генерал Бритлав. Какви са акцентите? Виждаме се периодично по време на тези срещи. В края на миналата година той беше наш гост в България с отлични впечатления. Изключително добре подготвен генерал и добронамерен приятел на България. Разбира се, коментирахме въпроси, свързани с изграждането на така наречените координационни центрове на НАТО. Коментирахме теми, свързани с общата отбранителна политика. Коментирахме, разбира се, и теми, свързани с бъдещето на въоръжените сили и в частност на военно-въздушните сили. Два нови щаба ще има в Унгария и в Словакия. Означава ли, че НАТО наистина започва да държи на сигурността в южния фланг, защото знаем, че Сирия е на не по-малко от 1000 км от България? Несъмнено, при положение, че и днес включително имаше воля за изграждането на два допълнителни такива центъра, е много ясен знак към света като цяло. Какво е настроението в Брюксел? Смятате ли, че България наистина ще започне да изпълнява задълженията си, защото напоследък излезе един доклад, едва ли не, че ние сме консуматори, а не производители на сигурност? Никога не съм усещал подобно отношение към мен. Напротив, винаги във всички срещи и днес, които имах в лично качество, беше изразена една голяма и категорична подкрепа към България, не само към България, към всички съюзници в днешната силно увредена среда за сигурност. Безпокойството, въздушните удари на Русия в Сирия, разбира се, безпокойството и на Турция за това, че самолетите, въздушното пространство се нарушава от руски самолети. Беше ли разглеждана и тази гледна точка, вашето мнение? В отделна точка не, но почти всички колеги изразиха много ясна и категорична съпричастност към всеки един от съюзниците. Т.е. всички, които взеха отношение по време на първата и втората сесия, изразиха много ясна подкрепа към всички съюзници и готовност да бъдат защитени и националната сигурност, суверенитета на всяка една от страните членки. Българските способности и способностите на НАТО, какво е бъдещето коопериране? 2016 година трябва да се решат важни проблеми относно сигурността в Югоизточна Европа. Аз съм щастлив, че след като прекарах 4 години в организацията, отново участвам в това мероприятие и това, което мога да кажа и което ме впечатлява и което не се е променило,
това е решителността на Алианса да защитава своите съюзници и солидарността между съюзниците. По отношение на изграждането на военните способности, ние сме напълно в унисон с това, което правят и другите страни. Както и министърът отбеляза на срещата с генерал Бридлав, имаме разработена програма за развитие на отбранителните способности до 2020 година. Тя напълно съответства на отбранителното планиране, което се извършва в НАТО, и целите на способности за НАТО са нашия приоритет и в тази програма, и в бъдещия план, който ще разработим. Преди срещата световните агенции коментираха едва ли не, че ще има изненади. Коя беше изненадата според вас? Може би отношението на генералния секретар на НАТО Йен Столтенберг относно руската интервенция в Сирия, някаква ясна, конкретна позиция? Аз мисля, че стратегическа изненада няма. И това, което и министър Ненчев подчерта, във всички изказвания на министрите на отбраната, включително и на нашия министър, беше подчертано, че НАТО следи отблизо обстановката в света и около своите граници и взема всички мерки, за да няма стратегическа изненада. Това ли е новото студио? Студиото беше завършено през септември 2012 година. От тогава обаче не сме спирали да работим по неговото модернизиране и подобряване. Самото студио като съоръжение е ново средство за НАТО. Многократно съм посочвал пред ръководството, че това са най-добре похарчените пари от години в контекста на изграждането на информационни капацитети, с които да можем да достигнем до глобалната аудитория на мига и да предадем нашите послания на милиони хора по света. От кога работи НАТО Channel, както в централата на НАТО, така и в други страни? НАТО Channel беше създаден през 2008 година от Кралския медиен център към Министерството на отбраната, но беше прехвърлен изцяло на НАТО с встъпването в длъжност на Андрес Фок Расмусен за генерален секретар. Разбира се, имаме журналисти тук, в централата на НАТО, които отразяват дейността на Алианса. Разполагаме и с репортери в Лига Латвия, които се намират в наскоро открития стратегически и комуникационен център. Имаме репортери и в Мадрид, Испания, и като цяло се стараем да покрием целия регион, или с други думи, имаме журналисти там, където се случват новините за НАТО. Какви са отношенията на НАТО Channel с другите обществени медии? Как си сътрудничите с тях по отношение на работата, интервютата и пресконференциите? Един от ключовите подходи в секцията за комуникационни услуги, която аз ръководя, е подходът за интеграция. С други думи, целта ми е да интегрирам всички канали за информация да работят като едно, защото технологиите са се развили до там, че вече самите те се сливат. Вашият телефон сега и компютър и телевизор. Телевизорът в същото време може да е компютър и устройство за комуникация. Затова нашата задача е да не изоставаме с развитието на технологиите в контекста на това, как светът комуникира днес. Затова НАТО трябва да продължи да инвестира в технологии, които да работят за него. Когато всички тези канали заработят заедно, съдържанието на нашата продукция ще става по-добро. Това само по себе си е голямо богатство за нас, защото използваме това съдържание както за сайта си, така и в социалните мрежи. Най-важното е, че по този начин достигаме до още по-широка аудитория и все повече хора могат да видят и да чуят нашето послание към тях. Най-много ценим, че нашата продукция се използва все по-често от големи новинарски медийни агенции, защото като изпратим някоя история, свързана с НАТО, тя отива към медийните ни партньори, които разпространяват към други агенции. Така, всеки материал на НАТО Channel достига до 2000 телевизии по целия свят. Полевото учение за управление на последствията при бедствия Украйна 2015 година беше уважено от президента на страната Петро Порошенко и генералния секретар на НАТО Йенс Столтенберг. Евроатлантическият център за отговор и координация при бедствия и Украинската държавна служба за извънредни ситуации са организатори на учението. То се провежда на полигона край западния украински град Яворов и е част от НАТОвската инициатива «Партньорство за мир». Тази година в маневрите взеха участие екипи на гражданска защита от Азербайджан, Грузия и Армения, които разиграха няколко различни сценария. От оказването на полева медицинска помощ
до неутрализирането на последствия от ядрено, биологическо и химическо замърсяване. Едно от най-големите предизвикателства при провеждането на подобни учения е не само подготовката на кадрите, а самата му организация. Опитваме се да бъдем колкото се може по-реалистични. Целта ни е да стимулираме истинска ситуация след природно бедствие. Обикновено, когато става въпрос за мащабно бедствие, се създава ситуация, при която екипи от различни страни са изпратени на мястото много бързо и трябва да работят като едно цяло, без да са го правили преди това, освен по време на подобни учения. Другият ключов компонент при провеждането на мащабни спасителни операции с участието на екипи от различни държави е добрият обмен на информация. В това учение има представители на Европейския съюз, който освен с наблюдатели, участва активно в така наречената виртуална част на маневрите. Целта е подобряването на обмена на информация между различните командни центрове. Това е стъпка в правилна посока. Надявам се, че в бъдеще ще се умеем освен да поддържаме, но и да разширим това сътрудничество. Украйна е домакин на ученията за трети път. Това дава самочувствие на домакините, че полигонът край град Яворов покрива всички изисквания при провеждането на подобно учение. Страната е домакин на подобни учения за трети път и може сами да видите какви подобрения са направени на полигона през годините. Лично аз съм доволен от постигнатото тук. Кулминацията на маневрите Украйна 2015-та беше разиграването на ситуация за справянето с последиците от мащабно природно бедствие.
Основният штрих на ученията Украйна 2015 беше демонстрацията на технологията телемедицина, която набира все по-голяма скорост и ще има все по-широко приложение, особено при справянето с последствията от природни бедствия. В общи линии, телемедицината включва в себе си медицина, информационни технологии и образование, но чрез нея може да се оказва медицинска помощ на всяко място и по всяко време. С други думи, ако полевите медици изпитват трудност да поставят диагноза на пострадал човек, те могат да разчитат на експертното мнение на най-добрите лекари в света, съответната област, и то в реално време. А както знаем, 90% от лечението на един човек е поставянето на точната диагноза. Тази седмица, като че ли се стъписахме, не стига, че имаме проблеми в здравната система, не стига, че има толкова много неща за решаване, толкова болници, които едва-едва връзват двата края, липса на доктори, липса на специалисти, старите теми за това къде отиват парите от здравната каса, но се оказа, че за да се вкара цялата система в ред, отиваме в болницата, влизаме, боли ни, едва гледаме, обаче ни взимат пръстов отпечатък. Лекуват ни, след това излизаме от болницата, взимат ни пръстов отпечатък. Отиваме да си купим лекарството, което ни е предписано, влизаме в аптеката и слагаме пръстов отпечатък. Смятам, че тази цялата ченгеджийница малко идва в повече на всеки един нормален човек. Защо е така? Поканали сме доктор Илко Семерджиев, знаете, уважаеми зрители, бивш министър на здравеопазването. Какво означава? Не е ли странно? Ще подобри ли света, здравната система, въобще това е. Чекиране, сканиране, пръстови отпечатъци в болниците, че и в аптеките? Нужно ли? Ще подобри най-вероятно досиетата. Вие казвате сталинизъм по-московски. В едно предаване така реагирахте. Не е ли прекалено силно това, което мислите? Не, напротив. Аз смятам, че това е начин на мислене, който се определя от светогледа на един човек. Темата е и философска, тя не е само гореща тема на деня. По принцип, в демократичните общества, дясно мислищите хора залагат на личността, защото човекът е ценността в една държава. Човекът е онзи, който работейки става и данъкоплатец и издържа администрацията и управлението на тази държава. Това е така. Той е и в основата на икономиката. И, това е друга мисъл. И когато, ние сме данъкоплатци и издържаме управлението и администрацията, бихме искали тя да бъде прозрачна за нас, а не ние да сме прозрачни за нея. Доктор Семерджиев, ако трябва да го обобщим, защо се стига до там? Това е по някакъв начин да спреш някаква корупционна практика ли, да не може да ти взимат парите от пътеките ли, за да могат. Това не е ли своеобразната електронна здравна карта, която я чакаме вече 20 и колко години? Точно по този начин не може да се постигне пресичане нито на корупция, нито на измама. Напротив, това вменява някаква презумпция за вина, едва ли не и в пациентите, които трябва да декларират, че са там, а не че са направили сговор с лекара си и са вкъщи, а лекара пише в това време какво ли не, включително хонорари. По-скоро, това, което казахте, електронна здравна карта, това е механизъм за въздействие в този процес, защото ако имаме електронен здравен запис в лична карта, чрез която да даваме достъп на лекаря, но и в нея да влиза цялата информация, която ние имаме за здравето си, включително от медицинските прегледи и лечение, тогава би могло по някакъв начин да се контролира този процес, но не и с пръстов отпечатък. А и защо е необходимо това? Аз тук искам нещо да... Според мен, аз лично съм ходил в Америка, когато на границата, на летището, съм си слагал пръстовия отпечатък наред с хора, които не ги познавам, пък и знаете, глобален свят.
но винаги пръстовият отпечатък е бил или ако си неграмотен да гласуваш на избори. Точно така. Или ако влезеш в затвора да ти вземат пръстови отпечатъци или в следствието да разберат ДНК, материала или нещо друго. Винаги е свързано с някакво престъпление. Това може да е дори опасно. Това в щатите стана като антитерористична мярка след 11 сектември 2001 година. Излишно е да правим аналогии с българското здравеопазване. А някъде има ли това по света? Откъде е почерпил тази идея? Всички бяха изненадани. Ами трябва да ви кажа, че тази идея министър Москов оправда с факта, че в Турция е имало такова нещо. Даже каза, той не може да посочи друга страна, каза, че в Турция с цяла ръка влизат в здравните институции. С цяла длан. Бъдещето няма ли идея на Ириса сканирането? Но тук държа да кажа нещо много важно. И това трябва да се знае. Турция е осъдена по този повод в Европейския съюз по правата на човека. Европейския съд за правата на човека. Тоест, ние взимаме една лоша практика, която е санкционирана включително на съдебно ниво, което е абсурдно. Аз не знам откъде могат да му хрумват въобще подобни идеи. Смятам, че тази идея всъщност е предвидена като нещо по-голямо. Кои тогава, доктор Семерджиев, са основните проблеми в здравната система, които не се решават, а е крайно време да бъдат решени? И това не е ли едно така забълбучкване на нещата, така че да забравяме за основното, а да се занимаваме с глупости месеци наред? Може би вместо да се съсредоточим върху истинските проблеми, ние се занимаваме с неща, които така или иначе няма да бъдат приети. Това аз смятам, че колективният ни разум няма да позволи проява на индивидуалната глупост. Но какви са същностните проблеми? Един от основните същностни проблеми е това постановление, с което през март тази година министър Москов успя да направи така, че да промени финансирането на болниците. То се превърна в фиксирано бюджетиране на болнични структури. Здравното осигуряване предполага друг модел на поведение. Там трябва да се финансира свършена медицинска дейност. И още когато въвеждахме здравното осигуряване, ние постигнахме това чрез принципа парите следват пациента. Вие като осигурен имате право сам да изберете кой лекар да ви лекува, в кое лечебно заведение, включително в коя болница. И отивайки там, след вас Националната каса да плати за това, че вие сте избрали там, по този начин вие завеждате пари в едно лечебно заведение и на практика по ваше време уволнявате... се поведе Здравната каса въобще. Точно така. Институцията като Здравна каса и разпределението на парите по... разбира се, и в болничната сфера има приоритети и така нататък, и така нататък. Пак има дефицит Здравната каса и то пак са едни огромни милиони. Това е абсурдно и ще кажа защо. Всяка година парите в Националната здравноосигурителна каса нарастват. Виждате, че сега, след това постановление на Министерския съвет, което министър Москов предопредели като фиксирано бюджетиране, лимитирано бюджетиране на болниците, се получава следното. Пациента тича да обикаля болници и да търси такава с неизчерпан лимит. Това създава големия проблем. България не може да си позволи да издържа всички болници. Тя трябва да издържа само онези, които действително оказват медицинска услуга по избор на пациента. Всеки ден възникват нови болници. Вие сам сте свидетел. Примерно на мен ми направи впечатление Пирогов, клиниката в столицата. Срещу нея има поне две частни болници от другата страна на булеварда. А същото време по селата няма лекари. То да е само по селата. Точно така е. И забележете, точно министърът е този, който разрешава болниците. Тоест, би следвало да очакваме от министъра на здравеопазването сам да регулира този процес, защото той е в неговите ръце, а не да се опитва да го прави чрез схеми на финансиране. Сега да отидеш ти, вместо да отидеш в Пирогов, да отидеш на съседната, без да се интересуваш от специалисти, то има една дума, това е като да получиш добро образование. Всеки иска да отиде в най-доброто учебно заведение. Нека да разиграем един казус. Конкретно спрямо вашия пример. Ако имаме болница срещу Пирогов и самата болница Пирогов и вие сте пациент, не вие, разбира се, който и да било, и влезе в болницата срещу Пирогов, това означава, че парите за неговото финансиране ще отидат там, а няма да отидат и там, и в болницата Пирогов. В момента правим и двете. Бюджет твърд, лимитиран и за двете структури, а ние искаме обратното. Парите да отиват само там, където вие сте избрали, че да, ще се лекуват. Да, и където е най-добрата болница. Точно така. Да не правим реклама, нали, на Пирогов, но все пак тя е с добро име. Да отидеш там, където знаеш, че ще те излекуват, защото със здравето шега не бива. Шега не бива, особено при спешната помощ. Точно така е. Точно това гарантира принципа парите следват пациента.
Фиксираното бюджетиране унищожава парите ни безполезно, защото се финансират структури. А как ще коментирате разделянето на пакетите на основен и допълнителен? Тази идея. До какво може да доведе? Министър Москов каза, че принципът на това разделяне ще бъде социалната значимост на заболяването, от което всеки от нас боледува. Което автоматично превръща всички останали в социално незначими. От тях може да умре човек от такива заболявания. И не се ли нарушава правото на човек да ползва здравни услуги? Защото така той като се осигурява, самоосигурява, той трябва да получи здравеопазване. Ако ние сме коректни платци, трябва да разчитаме на това да получим насрещната услуга. Тоест това не може да се реализира? Това може да се реализира, защото беше прието вече в Закон за здравното осигуряване, но следващата година, когато стане факт, практически факт, ще имаме много недоволни хора. А аз подозирам, че това ще доведе до отлив от хора от здравно осигуряване. Ще имаме нарастване на броя на неосигурените. И още нещо, което е също неприятно. Много хора ще намалят, особено самоосигуряващите се, а и работодатели, които са финансово притиснати, ще намалят размера на осигуровките си чрез намаляване на размера на трудовото възнаграждение. Защото в момента трябва да знаете, за месец най-ниската здравноосигурителна вноска е 16 лева и 80 стотинки. Най-високата е 176 лева. В годишен план това прави разлика между 200 лева и 2112 лева. Виждате да, какъв потенциал. Е в същото време този, който внася за 200 лева и този, който внася 2000, са, нали, едни и същи хора. Едните не сме роботи, да, другите да са извънземни. Да, несправедливо. Не дай си Боже, като имаш 200 лева здравна вноска, може да се разболееш с доста по-страшни заболявания. От това социално значимо заболяване. Знаете ли, винаги съм се питал, обяснете ми, от 20 и няколко години вече не си спомням от колко работя. Винаги, когато отида в едно здравно заведение и ми казват, ма това трябва да се купи, онова трябва да се купи, това не ви поема здравната осигуровка. Какво ми поема здравната осигуровка за тези 20 няколко години трудов стаж? Това е абсурдно поведение, което здравното осигуряване не допуска, ако се практикува такова, каквото трябва да бъде. Когато ние си плащаме здравните вноски, това означава, че авансово сме финансирали лечението си. И в момента, в който отидем в лечебно заведение, не може да не се иска нищо повече от тази така наречена потребителска таска, да, която е символична. Да, символична. Един или два лева, според това, дали си в извънболнични или в болнични сектор. Всичко останало е самоуправство, което е противозаконно. Ти не можеш да отидеш да си направиш обикновена кръвна картина и изследвания. Така е, това е факт сега. Дай си Боже да ти трябват уреди, примерно доплер, някакви други изследвания, които скенер, всичките тези неща, ядрено-магнитен резонанс, ти трябва да ги плащаш. А пък имаш здравна осигуровка, не можеш да покриеш с тях необходимото лечение. Или пък трябва да влезеш в болница, да минеш през някаква пътека, да преценят дали ти трябва това нещо. И някакси и става омагьосен кръг. Това е проблем на лошото управление. Фиксираните бюджети са част от този проблем. Давам за пример София. В София има над 50 болници. Ако парите следват пациента, те ще отиват само в онези болници, които пациентите са избрали и ще заобикалят останалите болници. Сега е обратното. Разпределя се на всички 50 и по този начин никой няма достатъчно. И тогава, отивайки в която и да било от тези болници, започват да ви казват, ама ние сме изчерпали лимита си, идете сега да си купите бинт, лекарство или нещо да. Друго. Все едно какво. Добре, коя е правилната модела, формула? Модела в момента е сгрешен и това предизвиква проблеми. Ама той беше сгрешен и миналото правителството, сега... и по-миналото правителството. От 2004 година е така, когато започнаха с така наречените регулативни стандарти, които са си фактически лимити. До 2004 година ние нямахме този проблем, защото се работеше наистина на принципа парите следват пациента. Знаеш ли, Ива, че ако, не дай си Боже, се разболееш от, примерно, инсулт, инфаркт, пътеката е определени дни. Примерно една седмица, 10 дена, влизаш тежко болен, за тези 10 дена те лекуват и точно на 10-я ден идва една много приветлива и усмихната сестра, както всички сестри в България, които все по-малко вече ги има по здравните заведения и ти казва, днеска те изписват. А ти може и да не можеш да станеш. Има и още един друг проблем, че се водиш в болницата, всъщност изобщо не си там. Мен на втория ден след операция са ми изхвърлили, са ме водили на място, че съм в болницата. Това също е много сериозен проблем. Това е механизъм за съкращаване на разходи. Да. Разбира се, и той не е коректен този механизъм. Добре. Понеже времето ни напредва, печелившата формула,
Какво според вас трябва да стане? Вие сте бивш министър. Знаете административно как трябва да се движат нещата? Трябва да се възстанови този принцип, парите следват пациента. Второто, което трябва да се направи, е Националната здравноосигурителна каса да се постави в конкурентна среда. Третото... Трябва да има още една, още или как? Каква е тази конкурента, като тя едва ли не от парламента се приема кой да бъде председател на здравна осигурителната каса? Не беше така. Не беше така. Имаме определено в последно време рецентрализация и одържавяване във всеки един аспект на здравеопазването. Продължавам обаче. Трябва да има и конкуренция между лекарите и лечебните заведения. Тоест, не всички да получават пари според бюджет, а да получават само тези, които оказват конкретната медицинска помощ. Останалите, които не са оказали медицинска помощ, нямат нужда от бюджетно финансиране с публични средства. Просто нямат нужда от такава. Разбира се. Те трябва да се състезават помежду си за вашето благоволение. Да отидете при тях и след това не само да отидете, но и да повторите, когато имате нужда, защото ще останали доволни. Така няма никой да остане извън болниците и схвърлен без желание да бъде приет. Разбира се. Между другото, много са темите, които можем да повдигнем. Тук може да повдигнем, вие казахте, в столицата 50 болници. В същото време има пък изцяло правителствена болница, която пък тя пък не въобще не е към бюджета на Здравното министерство, е с някакъв по-специален бюджет, доколкото разбирам, само в Москва и в Пхенян, в Северна Корея има такъв вид лечебни заведения и въобще доста може да разтеглиме темата. Знаете ли, там имаме двойна несправедливост прямо останалите лечебни заведения, защото освен от Националната здравноосигурителна каса, правителствена болница взима бюджет и от Министерския съвет. Същото важи за Военно-медицинска академия, същото важи за всяка една ведомствена болница в страната. Но както виждаме, там нямаме някакво по-голямо, по-особено качество, нито пък отворени врати за всеки, който би искал да получи лечение. За да завършим разговора, може би трябва да така да стискаме палци и да сме живи и здрави, уважаеми зрители. Това е най-важното. А ако не дай си Боже нещо ни се случи, моя съвет е да потърсите връзки. Да намерите близък лекар, да намерите близка медицинска сестра, които наистина да помогнат, Ива. Така ли е? Аз на това разчитам. Ние разчитаме на това доктор Илко Семерджиев пак да ни дойде на гости и наистина да правим анализи, които по някакъв начин да стимулираме управянето на това здравоопазване, структурирането. В демократичните държави това е механизма, когато властта сама не взема правилните решения, да й помагаме чрез съвети отвън, включително чрез критика. Не знам дали сте забелязали, но идва моментът, в който мечтаеш да зарежеш всичко. Да се усамотиш някъде, за да помечтаеш. Само да помечтаеш. Да избягаш от пръстовите отпечатъци, от ежедневните драми, от обикновените човешки трагедии, от политическите крамоли, от хилядите мнения на този или онзи и просто да се усмихнеш и да помълчиш. Сам със себе си. Невъзможно! Какво щастие, което се стопява с всеки изминал ден. Особено днес, в началото на есените дни, когато дните стават все по-кратки, а нощите се удължават. Няма ги плажовете, разпилените коси, усещането за вечност и разни романтики. Несигурност. Това е днешното определение за света. Където и да пипнеш, има неща, които не са стигнали до края си. Противопоставяне, война, желание за отмъщение. Дали научихме уроците от миналото? Със сигурност не сме си взели поука. Важното е, че грешките станаха ежедневие. Дълбоко неопределими. Да не говорим за дребните неща, които бутат колата всеки ден. Такова бързане не сме виждали. А какво губим? Никой не знае. Дано не го разберем, когато вече е късно. Останете с Снайпер. Ще намерим решенията. Такива, каквито са. Ако знаете сега какъв бланк ми е написала Ива, просто няма да повярвате. Лятото си отиде. Вече не може да се наслаждаваме на голите мъже и жени по плажните ивици. Ива, какво е това? Това бяха моите думи, които вие ги използвате. Какви голи мъже, какви голи жени? Ами да,
когато е лято, ние всички сме на плажа, наслаждаваме се на хубавото лято, напротив, на слънцето, се наслаждавам на морето, на жените, на мъжете, на слънцето, на морето, ама сега чак пък голи жени, голи мъже. Е, това не ви ли липсва? Песенният сезон. Между другото, темата, която сме избрали, абсолютно съм убеден, че интересува много зрители. Гост в студиото е доктор Димитър Радоев, психиатър. Разбирам, че сте и сексолог. Да. Ще имаме здравейте възможност да дадем съвети на нашите зрители. Знаете ли, че наистина есента потиска, може би, чувствата, може би именно това разголване, за което Ива намеква. Какво е вашето мнение? Смяната на сезоните се отразява върху психичното равновесие на човека. Той преминава от един ваканционен стил на живот към един по битов и свързан с обичайните му навици. Статистически е доказано, че по време на намаляването на слънчевата активност с настъпването на есента, някои невромедиатори започват да работят по-лошо и човек изпада в депресия. Това са така наречените сезонни есенни депресии. А може ли, извинете, че ви прекъсвам, човек да изпадне в депресия есента, защото си похарчил парите през лятото? Да, обичайно е човек да поема финансовите разхищения през лятото, през есента. Но не това е основната причина за сезонните депресии. Медицината доказва достоверно, че се касае за биологични фактори. В скандинавските страни, където слънчевата активност е значително по-малко, отколкото на нашата географска ширина, депресиите са многократно статистически по-изразени. Как да се борим срещу депресията? Може ли сексът да е това лекарство? Сексът може да направи човека удовлетворен, но той не може да бъде като имунизация срещу възникването на една депресия. Депресията е нещо, върти което... случай, доктор Радоев все за секс си говори. Погледнете какъв въпрос ми е записал. На какво се дължи желанието на един човек да прави секс непознат за една нощ? Това е психично разстройство ли или е чисто човешко желание? Или това са твоите фантазии, между другото? Разкрихте ме. Желанието за секс за една нощ е културално обословено в различните култури. В Германия, например, това е много разпространено и приемливо, социално приемливо. Но има по-консервативни култури, които не приемат секса за една нощ и смятат, че секса трябва да бъде върховно удовлетворение, което е крайен резултат на чувства, на сходство в характери. И... Да, да, това го пише по едни любовни романи, не знам кой ги чете обаче в днешно време. Знаете ли, доктор Радоев, ако трябва да бъдем искрени, обществото ни е объркано. Обществото ни, освен че е динамично, то е поляризирано в много крайности. Крайности от това да мрази силно и крайности, според мен, да обича неща, които може би не са точната или пък адекватни неща, които са истината. Вашия коментар? Аз смятам, че агресията, която се налага в обществото, тя се налага по много линии. Това е възпитанието в семейството, възпитанието, което идва в образователната система. До някъде бих обвинил и медиите, които насаждат един модел на насилие и на агресия. Така че много са факторите. Комплексна е причината един човек да бъде агресивен, да бъде нетолерантен към... А вие говорите, да. Само искам да попитам, кога агресията може да намери сексуален израз? Ето пак за сексуален... Ами чакай ние да сме тогава, нали, сексолог? Чакай да си говорим първо за нещо по-смислено. И после ще минем за секса. Може би имате предвид садо, мазо, изпълнение. Ако не да споменате и германците, те наистина май много обичат такъв вид любов. Не, нека да... Я разкажете отделно, за садо, мазо. Отделно че... да разнищим въпроса за садо, мазо изявите. Възприема се, че такива леки прояви на насилие, като пошляпване, като леко
опит да се приведе в подчинено състояние партньора, биха могли да бъдат елементи на сексуалната игра. Но когато те причиняват болка, когато причиняват нещастие на партньора, те са неприемливи. Тогава секса трябва да доставя удовлетворение на двойката. Той не трябва да бъде средство за удовлетворение само на един партньор. Аз си мислих, значи разговор така да протича. Как Ива отива в парка, събира есени листа, радва се на чуроликането, тъжното чуроликане на птичките, защото идва зимата. А ти върти и случиш секс, садо, мазо, 50 нюанса в сиво. Ами това беше един филм, който наскоро излезе, около него много се шумеше и сега е нормално да се интересувам повече от нормалното за тези въпроси. Добре, каква култура тази сексуална? Книга, тази книга и този филм насаждат един модел, който не е съвсем правилен. Той не би богат, могла да красив. Се защитава тезата, че насилието на единия партньор, на другия, би могло да остане и за двамата. Не можах да разбера само отворения край. Тя накрая, въпреки всичко, май се върна при него. Промениха ли се взаимоотношенията им в 50 нюанса сиво става дума? Пак го гледайте филма. Ами, не знам, аз устоявам своята идея, че садо-мазо изпълненията не трябва да прекрачват. А болест ли е това? Само да питам, болестно състояние ли е? Това е болест. След определена степен. Сексуалната култура на българина. Между другото, един въпрос, който е много дискутиран, дали трябва да се изучава в училище, дали трябва да се набляга, защото виждаме всеки ден някакви странности, именно в това, че прекалената агресия води до неща, които в близкото минало бяха непознати. В нашето общество се наблюдава като че ли в сексуален план един отглас от революции, сексуални революции, които са преживени в западните страни много отдавна. И много хора, които са практикували, примерно, групов секс, те са се разочаровали и там вече това не е актуално, това не е приемливо. Докато тук се възприема като някаква мода, като някаква нещо ново, нещо по-разкрепостено, нещо по-различно. Но това си налага от интернет пространството. Масово е, навсякъде се вижда. И става нещо нормално, става част от живота. Интернет е един опасен инструмент за популяризиране на вредни идеи понякога. По-точно то не е популяризиране, а влизане в едно пространство, в което губиш реалната представа от партньор, реалната представа за удоволствието наистина от любовта и секса. За да обобщим темата, наистина есента и психичното здраве на българина, така да го кажем. След това имаме разговор по тема с един бивш здравен министър. Смятате ли, че българина, ние българите, няма деца? Все по-малко деца. Младите хора избягаха. Все по-малко има като че ли има едно табу в обществото на едни нормални като че ли взаимоотношения между хората. До къде ще доведе всичко това? Девалвирането на много от моралните ценности, които са крепели българина в по-консервативни времена, има своите отрицателни страни. Не може да се приема така наготово един отрицателен модел, а същевременно да не се защитават положителните качества. Нима, вие не смятате, че любовта не съществува. Любовта си я има, аз, тя продължава знам, и тя ще продължава. Тя е абсолютно била. Аз съм за истинските морални ценности. И смятам, че... Ма не е ли демоде сега, признайте си? Какво означава истински морални ценности? Никога любовта няма да бъде демоде. То е въпрос и вече какво е морал, каква е тази морална ценност, защото да, това е субективно светоусещане. Добре, аз много ми е интересно мнението и на поколенията. Ето, Ива е млад човек, който така разсъждава по друг начин. Може би аз съм по-консервативен. Вие пък вече от научна гледна точка разсъждавате. Къде е истината? Къде се събира пътя? Събира ли се въобще? Разликата в поколенията винаги е съществувала. Преди 5000 години един писар от река
Ганг, пише до свой приятел и каза: настанаха времена, когато децата започнаха да не са съгласни с родителите. Така че този проблем, който ви казвате, е на около 5000 години. Това разминаване го има между поколенията. Трябва да ти кажа, че пък най-така агресивните сексуални снимки са от Кама Сутра. Там сега аз не знам как му отдигнеш някой с да го вържеш с не знам какво. Там са някакви големи измишльотини. Явно хората още от тогава са имали буйна фантазия. Художественото творчество, какви ли не е история запечатало? Тя сега художествено творчество. Ами така е, аз гледам Кама Сутра е постижение на човешката култура. Тя е разкрепостяване, сексуално разкрепостяване и има своята роля за времето си. Ние нито можем да я осъждаме, нито можем да я адмирираме. Аз мисля, че това сексуално поведение е нещо толкова естествено. Нали? Това е извора на живота. Ние не трябва да го отхвърляме като нещо срамно. Дай да направим реклама. Ами ето... Кама Сутра в есенни дни. Аз само ще питам за... Добре, аз бих казал, вие започнахте за различията в поколенията, бих казал един вид. Двама родители виждат, че пораснен им син рови в интернет, където търси мазохистски изяви. И майката предлага, ами нека да го накажем. Бащата каза, ама няма да го бием. Съжалявам. Пишеме ли стихове вече, на тема любов? О, моя мила, отвори към мен своята усмивка. Въобще малко демоде. Не, мисля, че има неща, които няма да остареят. Аз пак се връщам към любовта. Ами, един влюбен човек, той... Според Шекспир е леко неуравновесен. Той какво иска да прави? Е, той гледа луната, иска да е близо до обекта на своята лудост и стихоплетства. Ще ви разочаровам, може би, с това, което ще кажа, но вчера, когато валеше дъжд, наблюдавайки есените листа, спрях на улицата на граф Игнатиев и започна да пише стихове. Ще ви го донеса. Благодаря ви. Благодаря ви, доктор Адоев. Yes. Дано сте намерили нещо за себе си в нашето предаване, дано сте осмислили нещо, което сте сбъркали или просто сте решили да се промените. Все пак снайпер е едно такова понятие, което един човек стреля винаги в десетката, винаги право там, където трябва. И ние се опитваме. До скоро!